Последно време мечката отново предизвика интерес върху себе си, своето поведение, адаптационни възможности и проблематики, които възникват с присъствието и в територии близки или пък в територии, където тя успява да навлезе, урбанизирани от човешкото общество. Това налага и един нов подход при разглеждане на нейното местоположение и в законодателството, и в мястото, и в природата, където тя успя така да се впише, че да разшири своя ареал, да покаже едни изключителни, така бих казал, в интелектуален план адаптационни възможности и да направи така, че отново да предизвика интереса и на учените, не само от страна на практиците еколози или тези, които имат обществената нагласа на емоционална основа, но и на стопаните именно в горите, местата, където тя обитава, в лицето на горските служби, ловните служби и, разбира се, и ловната общественост, която винаги периферно е имала интерес по отношение на този вид. Мечката при новите условия на технологически възможности вече дава шанса по някакъв начин да проследим нейният денонощен ритъм на живеене, нейните миграционни или пък придвижвания, които тя извършва на база на хранителен режим, нейните пространства, където тя успява да ги завоюва и отвоюва всъщност и задържи като територия, която е нейна или считайки нейна, че е на база на чисто природни закони. И всичкото това налага, както казвам, и едно ново отношение, засилен интерес, тъй като ако този вид бива изтърван по някакъв начин от полезрението на стопаните и на хората, които управляват тези процеси, специалистите, е много възможно да се стигне до позицията на един нагъл натрапник, на един вредител, дори бих казал, на един вид, който не бива до такава степен долюбван от онези хора, които живеят в близост с нея или имат допир с нея или с нейните действия. И това ще доведе до чисто балканския синдром от тъмната страна на нашата психология, да търсим начин да разрешим проблема на скрито. По някакъв начин да го докажа. През последните 2 години съм извършил на определена опитна територия, опитна площ, съм извършил наблюденията на определен брой екземпляри. Опитал съм се да ги разгранича като мъжки, женски, подрастващи, млади, приплоди. Това е в един груп план, така, разбивката на категоризацията на мечето племе, но сега бих я предоставил на вашето внимание, за да се опитате и вие да се вживеете в този проблем и да се опитате да направите макар и индиректен косвен досег с този вид, за да се опитате да подпомогнете целият този процес на отношение към този вид. Той заслужава това. Основните изводи, които аз лично си направих за тези 2 годишни опити, които провеждам на терена, са следните. Цялата общност, която се интересува от този вид в лицето на специалистите, независимо дали от екосредите или от стопанските среди на горските и ловни служби, трябва да бъде съсредоточена върху създаването на една достоверна методика, унифицирана методика за всички структури, независимо дали са стопански клас или пък защитени територии, за преброяване на мечките, за мониторинг върху нейното състояние, но най-вече върху определяне на числеността на мечките на българската популация, тази, която се намира в нашата територия. На второ място това не е достатъчно. Трябва да бъде така направен този мониторинг и така преброени тези мечки, че специалистите да отчитат половата и възрастова структура на този запас. В известен смисъл това ще даде и следващата категория, която трябва да бъде съответно представена на обществеността и на специалистите, а това е стопански и биологически допустимата плътност, броя на мечките върху единица площ. Считам, че единицата площ за нашите територии най-добре е да бъде определена на 1000 хектара. Колко мечки нормално биха обитавали върху 1000 хектара площ, пригодна за тях? Разбира се, в никакъв случай не бива да бъде пропуснат коефициента на прираста на базата на общата численост или на базата на зрелите женски, вече определени от половата структура и възрастова структура на запаса. Коефициента на прираста обаче не може да бъде разглеждан самостойно,
тъй като трябва да бъде определен ежегодно и процента на отпада. Какъв е естественият отпад от тази популация? Разбира се, всичкото това трябва да гравитира върху интелектуалния тръст на специалистите по отношение на права на една бонитетна скала, по примера за другите видове, дали първи, втори, трети, четвърти бонитет или ще ги съкратат на по-малък брой бонитети, но той да даде онази характеристика на територията, която ще поднесе фактора поемност на този бонитет на определен брой мечки. Разбира се, предстоят и много направления в етологически аспект, а именно един анализ за поведенческата адаптация, за поведенческите нови неща, които ние виждаме в поведението на мечката спрямо урбанизираната среда или пък онези територии, които тя обитава. Разбира се, тук трябва да възникне вече и предложението за методики, които ще ги нарека направлявана методика за управление на поведението на мечките върху тези територии, които обитават. Оттам вече да бъдат поднесени на специалистите механизми за регулиране на запаса в определените количества, в определените граници, които са определени, и разбира се, разработка на методи и средства за контрол на възпроизводството на мечия запас, на контрол изобщо върху запаса от мечките. Не може до безкрайност те да бъдат оставени, безконтролно се размножават, като се има предвид техните продължителни така в житейски план възможности, някъде на 15, 17, 20, 30 годишни мечки. Не може да оставиш на популация да се развива 30 години без да контролираш нейния размер. Разбира се, трябва да бъдат и разработени на база и на чужди опит, и на най-вече на регионални. Аз съм привърженик на регионалните, на местните решения, когато става дума за неща, свързани с природните изменения. Именно на методи и средства за контрол на нетипичното поведение на определени екземпляри. Как това нещо може да бъде направлявано и контролирано? Бих изброил и много други неща, но досегашните ми опити в това отношение, които бегло тук представям в един много кратък видеоматериал, ме навеждат на тези основни изводи, които трябва да се съсредоточим върху тях, и разбира се на десетки други, които в процеса на работа възникват.